А сега предстои първото интервю на новия финансов министър Валери Белчев след встъпването му в длъжност. Той замести на поста Асен Василев, който реши да се включи в предизборната битка. Кой е Валери Белчев? Вижте накратко. Валери Белчев. Възпитаник на Харвард, магистър по финансови и банкови техники от университета в Париж, доктор на икономическите науки в УНСС. От две седмици шеф на държавната хазна. Освен респектиращо образование, новият финансов министър има и впечатляваща кариера в редица търговски банки, инвестиционният бизнес, установява стратегическо партньорство с Rothschild и CIE и действа в качеството на изключителен партньор за България до 2013 година. През 2015 година има ключова роля за създаването на държавното дружество от системата на Министерството на финансите, фонд менеджер на финансови инструменти в България ЕАД, в качеството си на изпълнителен директор и председател на управителния съвет. Бил е част и от Българската банка за развитие. За пенсии, заплати и помощи за бизнеса, парите за пътища и избори ще си говорим сега с Валери Белчев. Здравейте! Здравейте! От две седмици сте вече в Министерството на финансите. Кой всъщност ви предложи тази позиция? Позицията ми беше предложена, ако трябва да бъда напълно честен, от Кирил Петков. Така че аз му благодаря за честта, която ми оказа и съгласувана с президента и премиера. Тоест, няма смисъл да ви питам дали сте съгласни с финансовата политика, водена от Асен Василев, щом ви е предложил Кирил Петков. Разбира се. Както съм казвал и друг път, аз мисля, че Асен свърши страхотна работа и за мен сега е предизвикателство да поема кормилото от него. Вие влизате обаче в един много важен за цялата ни държава момент, а именно периода, в който започва подготовката за бюджета за до година. Една от основните теми там е минималната работна заплата. Тя е 650 лева в момента. В средносрочната бюджетна прогноза или иначе документа, който обяснява какво ще се вдига в следващите 3 години, е записано, че тя остава на нива от 650 лева. Планирате ли промяна там? Това е наистина въпрос, който вълнува страшно много хора. Водим в момента разговори и с синдикати, и с работодателските организации. Истината е, че от страна на служебно правителство това са тежки решения, защото се предполага, че трябва да стъпим на една прогноза. Сигурно са в течение, че принципно тя се актуализира всеки 6 месеца. Последния път това не е било направено. Сиреч отиваме назад във времето. И на тази база слагаме някакви политики. Но политики се слагат тогава, когато има парламент, тогава, когато има управляваща партия, тогава, когато има редовно правителство. Ние влизаме в неестествената роля да трябва да се погрижим за тези неща. И все пак ще предложите ли някакво увеличение? Задължително ще направим всичко възможно, така че гражданите на страната да не изпаднат в затруднено положение. Сега знаем, че прогнозите за инфлацията на книга изглеждат напълно под контрол. Планира се до година тя да е в рамките на около 2%, което не изглежда като нещо страшно. В същото време, моето мнение лично като икономист е, че тези статични погледи много често се оказват погрешни. Смятам, че след всички тези милиарди, които бяха изсипани в световната икономика и през количествените улеснения и през други инструменти, няма как да не предизвикат обесценка на парите. И моето предположение е, че е твърде възможно инфлацията да ни изненада в световен план. А в България колко според вас е реалния процент на инфлацията? В момента се предполага, че трябва да затворим годината в рамките на инфлация от около 2,5% при средно 3,2% за Европа. Тоест, още веднъж нещата са напълно в норма. Това обаче ще ви даде ли някаква мотивация да вдигате тези минимални доходи? Хората очакват някакъв отговор от вас, да или не? Ще направим всичко възможно. Сега, математическата част е лесната. Тъй като имаше немалко въпроси на тази тема, ние бюджет ще бъдем в състояние да предложим в рамките на там срока. Там каква сума ще заложи? Още не мога да кажа, защото, пак казвам, водим разговори и с съответните браншови организации, с синдикатите. Но увеличение по-скоро ще има.
Ще направим всичко възможно да има. Не мога да потвърдя още, но ще направим всичко възможно. И не само като финансов министър го казвам, защото трябва да съм консервативен в това отношение. Казвам го като човек. Ще направим всичко възможно. Данъците. Асен Василев каза, че няма да се вдигат през следващата година. Поне това не е заложено. Това намалено ДДС от 9%, което беше за книги, ресторантьорски, кетеринг, услуги, бебешки храни и пелени, то е в сила до края на годината. Ще бъде ли продължено и през следващата година това намалено ДДС за редица браншове? Моето лично мнение, това естествено ще трябва да бъде финализирано, но моето лично мнение е, че докато имаме извънредна ситуация, докато има нужда да се подкрепят бизнеса и хората с мерки за адресиране на последствия от COVID, ние трябва да запазим тези нива. Тези намалени данъци. Да. А осигуровки и данъци ще пипате ли през следващата година? Смятате ли, че трябва работещите да платят малко повече, за да се компенсира увеличението на пенсиите, което е заложено от 12,5% от до година? За сега не. Както казах и в началото, като служебен кабинет, ние не можем и да планираме промяна в данъчната политика. Така че за сега не обсъждаме такива елементи. Ръст на максималния осигурителен доход, бихте ли заложили? Вашата принципна позиция каква е? На максималния, казвам? Да. Да, честно казано, моето мнение е. Сколко? Не мога да ви кажа. Сега е 3000, синдикатите искат 3600, това ли е сумата, към която се върви? Това е сумата, която обсъждаме, но имаме 2-3 седмици да стигнем до някаква крайна точка. Как върви изпълнението на бюджета към този момент и в този контекст доволни ли сте от шефа на НАП, господин Румен Спецов? Има доста напрежение покрай Румен Спецов. Всичко, което мога да кажа, е, че на този човек е гласувано доверие от правителството. Аз в комуникацията си с него не съм имал никакви проблеми. Приходната агенция работи добре, изпреварва очакванията. Мисля, че над милиард са сюрплюса, т.е. повече приходите в сравнение с същия период за миналата година. Така че дотолкова, доколкото приходната агенция преизпълнява плана си, аз съм доволен от нейната работа. Лични отношения с него нямам. Криминалните сюжети, в които той беше вкаран, че е продавал фирма със задължение на несъществуващ, на малоимотен гражданин по тази тема? По тази тема аз съм получил от него обяснения. Не бих казал, че имам всички компетенции, не съм адвокат, за да съдя. Знам, че той направи всичко необходимо, за да се защити и до ден днешен няма някакъв акт, който да го обвинява в нещо. Ако такова нещо излезе, вече ще мислим, но за мен неговата защита беше достатъчно аргументирана. Много сектори в България искат в момента пари от вас. Един от тях е сектор, да, може би всички. Един от тях е сектор пътища, защото казват, в бюджета за пътища има 382 милиона, обаче са договорени 1,5 милиарда. Има ли откъде финансовото министерство да извади разликата? Темата с пътищата, мисля, че малко излезе от спектъра на финансите, защото, доколкото разбирам, има напрежение относно валидността на договорите и то най-вече в частта с довъзлагането. Така че тук имаме по-скоро правен спор. Аз ви питам обаче за друго. Аз ви питам не за тези инхаус поръчки, а за парите, които са обещани на фирмите за поддръжка и ремонт на съоръжения. Това са тези пари са осигурени. Да, 382 милиона. Твърди се, че се търсят някакви вътрешни резерви в финансовото министерство, които да отидат към тези хора, които протестираха под вашите прозорци буквално преди дни. Ще има ли пари за тях? За сега не предвиждаме проблеми с осигуряване на средствата. Плюс това имаме все още буфери за поемане на допълнителен дълг. Така че още веднъж мисля, че от гледна точка на разплаща ние нямаме притеснения. Притесненията ни спрямо пътища са по-скоро и моето желание е такова да се разберат, да се стигне до споразумение, така че да не се блокират процесите. Като казвам блокиране на процеси, имайте предвид, че в момента течат по памет около 2200
пътни строежи в страната, които не са спряни, които си вървят. Тоест, пари за хората, които протестираха, че нямат пари за заплати за своите семейства, ще има? Пари има. Въпросът е всичко да бъде както трябва, да не се окаже, че парите са изтекли някъде другаде, парите от авансите. Защото поне предходната власт това, което беше правила, е да чрез министерски постановления и търсене на вътрешни резерви да компенсира тези пари, които са договорени, но всъщност не са планирани в бюджета. Това ли ще е принципа, който ще се търси и сега? Вероятно, да. Поискаха ви пари от ЦИК индиректно. Казаха, че парите, които те имат, не им достигат, за да купят машините, които им трябват. Ще бъдат ли додадени пари на ЦИК, за да бъде осигурен машиния вод 2 в 1? Всъщност в момента нямаме проблеми с тях. Ние одобрихме средствата. Има достатъчно средства за машините. Мисля, че 16 000 машини допълнителни ще бъдат закупени и средствата са осигурени, така че с тях нямаме проблеми. Направихте един пакет от помощи за бизнеса заради високите цени на електроенергията, компенсацията от 50 лева за мегават час. Те обаче казват, искаме 70 лева и казват не от до година, а от сега. Възможно ли е? Планира се въпросната мярка да има ретроактивен характер, т.е. тя по-скоро ще важи за периода октомври-март. Сега, това беше една много непопулярна мярка, защото в нормалния случай, ако имаше парламент, ако имаше редовно правителство, нормалната интервенция щеше да бъде било то през акцизите, било то през данъците. Сега, ние сме вързани да работим в рамките на обема на одобрения бюджет. Той не предвижда такива средства. Няма откъде да бъдат извадени, а и няма как нормативно да бъдат дадени. В този ред на мисли наистина много разсъждавахме с всички страни участници в процеса и предприехме няколко поредици от действия. Първо по отношение на оптимизация на работата на енергийната борса. Второ по отношение на осигуряване на механизъм за закупуване на форвардни продукти. Но ще бъдете удовлетворени тези допълнителни. Но най-вече за тези пари трябваше да видим в кой джоб може да се бъркне. И единственият джоб, където имаше такива средства, беше печалбата от производителите, от АЕЦа. Но сумата си остава 50 лева на мегават час, която за сега няма да се увеличава. Сумата е 50 лева. Имайте предвид, че ние, колкото и да изглежда, че той АЕЦ прави много, много пари, не можем да си позволим да докараме АЕЦа до фалит. Това ще бъде първия фалит на АЕЦ в света. Т.е. все пак трябва да действаме в рамките на възможностите. Това е наистина повече, отколкото е разумно. Моля ви за кратки отговори на следващите теми, тъй като има още доста. От Столичната община също поискаха компенсации за общинските фирми, за Топлофикация София. За тях ще намерите ли? За тях не мога да гарантирам, защото в крайна сметка Столична община е отговорна за тези активи. Не се предполага, че държавата трябва да субсидира, просто защото някой от 20 години не може да си оправи проблемите с топлофикация. Естествено, че не можем да си позволим да оставим хората на улицата, говоря за служители от транспорта, и че ще потърсим някакъв механизъм. Но Министерството на финансите не е дойна крава и всеки трябва да си поеме отговорност за начина, по който управлява активите си. Плана за възстановяване и устойчив. Вчера премиера Стефан Янев каза, че го внасяте на 15 октомври. Има ли риск да не получим част от парите заради това голямо забавене? Потвърждавам, че да, до 15 октомври планът ще влезе. Сега, за парите, има ли риск? Надяваме се, комисията да реагира достатъчно бързо, проектите да бъдат одобрени, планът да бъде одобрен и авансовата вноска да влезе преди края на годината. Но, ако по една или друга причина административно това не се случи, аз мисля, че драма няма, защото за нас е по-важно да имаме план за възстановяване на устойчивост, да имаме проекти, които да финансираме и те да бъдат полезни за държавата. Дали ще бъде преди нова година или след нова година, за мен това не е чак толкова важно. И ви моля наистина за кратък въпрос.
закона Магницки, българската му част, законно ли беше вкарването на български списък с фирми, финансови рестрикции, които бяха свързани с това? Знаете, Европейската комисия каза, че това не е законно. Законно ли беше това, което направи предишната? Аз не мога да се произнеса за това дали е законно или не. Сега има работна група, която работи по това нещо. Министерство на правосъдието е доста ангажирано с този процес, така че нека да не правя изявления за теми, по които нямам съответните компетенции. Благодаря ви много за този разговор. Аз ви благодаря. Валерий Белчев, министър на финансите, в своето първо телевизионно интервю тук в студиото на Свободи се.